Вече става 4 години от олимпийската титла, която ти спечели. Какво се промени за тези 4 години за теб? Мога да кажа, че 4 години не са никак малко време и така глобално не се е променило много, защото живота ми е абсолютно същия. Тоест продължавам да бъда професионален спортист. Работата ми е да се състезавам и да печеля медали. Но пък се случиха много неща през тези 4 години. Нали, както знаем, участвах в 2 реалити предавания, които за мен бяха едно ново преживяване, нов опит, нови предизвикателства. Бях в сфери, в които аз не се чувствам в себе си, не съм в зоната си на комфорт, аз обичам да излизам от зоната си на комфорт. Та мога да кажа, че те бяха така по-ново за мен. От гледна точка на карате, променило се е това, че започнах да провеждам повече семинари, да давам моите знания на децата, а и не само на децата, и на възрастни, на тези, които искат да се учат, които искат да се докоснат до мен. Това е новото, което е в моя живот през последните години. В началото не ми се отдаваше толкова много треньорството, или поне аз не го чувствах така отвътре, но свиква се с всичко. Стана ми вече по-естествено, натрупах самочувствие, мога да кажа, в тази насока, но основната част е същата. Аз ще те върна към спечелването все пак на олимпийската титла, тъй като това е един огромен успех за България. Спомняш ли си изобщо с каква нагласа отиде за тогавашната олимпиада? При нас в каратето тази олимпиада беше малко по-различна, да кажем, и неестествено, защото при нас беше за първи и до момента за последен път каратето да бъде олимпийски спорт. За съжаление. И на мен това ми беше и в главата, че това е моя единствен шанс в живота. Защото може да каратето да бъде олимпийски спорт, но след 20 години, когато аз вече ще бъда в олимпийска пенсия, да го кажем, не пенсионерска, но да, ще бъда вече на възраст. И за мен беше, в моята глава беше имам един шанс. И всичко се въртеше покрай олимпиадата в моя живот. Да, аз, честно казано, за мен професионалния спорт и каратето аз не го чувствам като работа. За мен това е начин на живот, за мен това е нещо, което ми доставя удоволствие и никога не ми е тежало да го правя. Никога не съм казала, това ми е задължение. Не, за мен това е, аз знам, това ме кара да се чувствам жива, това ме зарежда и времето, между другото, минава много бързо, защото ти като имаш цел, всеки ден ставаш с цел, лягаш с цел, времето лети. Общо взето, 2016 ми се зароди на мен тази мечта за олимпиадата. Аз бях още на 16 години. Дори не можех да вляза в олимпийския цикъл, да трупам точки от рейтингови турнири, но аз знаех и исках, че ще бъда на олимпиадата. И между другото, 2020 в ковида, когато отложиха олимпиадата, за мен това беше плюс, защото аз бях на 20 години. 2020, ако беше олимпиадата, нямаше да е моя момент. Не се чувствах подготвена нито психически, нито физически. Доста тежко ми беше. Сигурно нямаше да мога да спечеля и квота, но използвах тази една година с отлагането да натрупам опит, да се подготвя по-добре и се отрази доста положително. Разбира се, до последно аз не се знаеше дали ще отида на олимпиадата, защото спечелих квота 40 дни преди нея. Реално хванах последния влак, квалификационния турнир, на който трябваше да вляза в тройката, за да се класирам на олимпиадата. Като на олимпиадата участвахме само 10 момичета, от 2 категории общо събрани. Само 10 момичета от цял свят. Класирането беше изключително тежко. Аз дори казвах, че ще е много по-трудно да се класирам за олимпиадата, отколкото да взема медал там на нея. Защото всичко се случва. 10 момичета сме, там вече нивото е друга играта. Абсолютно всичко се случва на тези състезания. И за мен това състезание беше сега или никога. В моята глава беше сега или никога. И не оставих това, върху което най-много работих, не оставих стреса, страха от загуба, самия
форум Олимпиада да ме изяде. И мисля, че за мен Олимпиадата е една игра на психика. Защото ние с тези състезатели сме се срещали доста пъти по турнири, по европейски, по световни и на Олимпиадата не беше по-различно. Въпросът е кой ще издържи психически, кой няма да го изяде страха, очакванията. И аз това, че на Олимпиадата, като бяхме, като виждах другите съпернички, че те се притесняват, че те се страхуват, и мен това ме зареждаше. Аз като ги гледах и викам, о, гледай, тая се е притеснила сега, о, супер, нали? И това ми даваше още повече енергия и сила. И отидох там и си казах, давам всичко от себе си, хвърлям се. Дори за загуба в моята глава мисъл не съществуваше. Само победа. И да дам всичко от себе си, защото когато дадеш всичко от себе си, дори да загубиш, ти знаеш, че си дал всичко. Няма за какво да съжаляваш. И мен винаги това ме е водело и това ме е карало да се представям добре. А помниш ли как се почувства след финалния матч, когато всъщност беше вече ясно, че ти си олимпийска шампионка? Помням си много добре този момент. Украинката, която играх с нея на финала, е моя много позната съперничка. И мога да кажа, че ми е най-трудният съперник. Но пък точно преди финала нямах никакви притеснения, никакви страхове, никакви мисли. Само викам, сега ще излезе и ще я прибия. Нали, наистина това ми беше в главата. Но нямах тактики. Тактиката е да бъда себе си. Това е тактиката. На такива мачове отиш на финал на Олимпиада, тактика няма време за мисли. Да си мислил преди това, по време на подготовката. И когато съдията ме обяви за победител, усетих само как ми пада един камък с едно от сърцето, от душата. Все едно една тежест падна от самата мен и изведнъж останах, умалях. Все едно изгубих сили, ма за секунда. И си казах край, всичко свърши, стана, направихме го. Това ми бяха първите мисли в главата. И оттам само се отпуснах и започнах да плача и бяха едни 2 часа реване. Но този момент никога няма да го забравя, само как падна камък от сърцето ми, защото всичко свърши. Случи се, това са не 1-2 месеца тренировки, това са години работа, лишения и мисли за този ден. Добре, а как изключваш всичките мисли, които по принцип имаш в конкретния момент на матча, тъй като ти каза, излизам, не мисля нищо, просто как я пребивам? Аз спирам да мисля за всичко още, да я кажа, 20 дни преди състезание. Въобще нищо друго не ме интересува и не може да ми привлечеш интереса. Дори изолирам се, спирам комуникацията с семейството си, с приятели, дори да се чуя с семейството ми е само да ги информирам, че съм добре и къде се намирам. Дали съм на лагер или съм се прибрала до София. Това е. Не мисля, че за 20 дни нещо ще се промени или нещо ще изпусна. Всичко може да почака след състезанието. И нали, дали някой приятел ще ми се разсърди или не, той ако ми е приятел няма да ми се разсърди за 20 дни. И ще изчака, защото ще разбере, че за мен това е важно. И за мен е много важно всички спортисти да, особено последните дни, да бъдат фокусирани да мислят само върху състезанието, да бъдат фокусирани, да бъдат заобградени от хора, от положителни хора и хора, които ги подкрепят и вярват в тях. Защото е много важно едно съобщение от познат или от приятел да ти напише, ти ме забрави или какво става, къде си, нали, няма ли се прибираш или ела тук да пием по едно кафе, може да ти вземе вниманието или да ти повлияе на самочувствието, да загубиш увереност. Затова аз нали, за да избегна тези моменти, изолация, само треньора, моя екип, които са покрай мен, защото те преживяват заедно с мен това, което и аз, имаме обща цел и се говори само положително, мисли се само за крайната цел, всичко друго остава на заден план. Как протича един твой тренировъчен ден? Зависи в какъв период се намирам, но общо взето пътувам доста по лагери, в Сърбия най-вече, защото там има добра атмосфера, отново изолирана съм, извън
ежедневието съм си и ангажиментите, които имам. И успявам да се фокусирам само върху тренировките. Общо взето, сутрин ставам около 8 часа, 8:30, обичам да поспивам, много ми е трудно ставането рано. И тренировки преди 10 часа не обичам, да бъда честна. Да, тренирам. И в 9 ми се е случило, и в 8, нали? Дори да не кажа, че съм ставала и в 4-5 сутринта да тренирам, но не ми е просто... За предпочитане след 10. Да, не се чувствам добре на тях и нервнича. 10 часа обичам, 10-10:30 да тренирам. Сутрин ставам, пия кафе задължително, закусвам. След това отивам на тренировка. След тренировка обичам да отида да пия кафе отново. Така като релакс и да обмисля тренировката, как е преминала. От след това обядвам. На обяд задължително спя, защото когато тренирам дворазово, имам нужда и на обяд да се възстановявам. Спа час, два, зависи колкото ми се спи, толкова спа. Въобще не се ограничавам в съня, защото доста добре се чувствам, когато се наспивам и се възстановявам по-бързо. След това следобедна тренировка, зависимост дали вече физическа или карате, според програмата. И вечерям, стоя вкъщи, гледам някой филм и 10:30-11 съм заспала. Това е режима, в който най-добре се чувствам и най-заредена и най-бързо се възстановявам. Защото повечето хора не могат да си представят как точно живее един професионален спортист, а вие живеете доста аскетично, така да се изразя. Доста честно ми задават въпроси. Добре, да ти какво правиш по цял ден? Тренираш 1-2 пъти, през другото време какво правиш? И аз викам нищо, какво правя? Почивам си, айляк. Да, разбирам, че за страничните хора и хората извън тази сфера е много трудно да разберат. И защото те не могат да влезат в нашата кожа и да разберат, нали, колко отнема една тренировка. И нали, колко време ти трябва да се възстановиш от нея и колко енергия влагаш в тренировката. Но не можеш да го обясниш, докато, нали знаете, докато човек не се докосне до това, не може да се обясни. Аз мисля, че даже, нали, нашето е по-изморително от нормална работа да ходиш в работно време, защото аз винаги, когато хода в залата, дори да ме мързи, дори да съм изморена, аз гледам един час може да съм в залата. 30 минути може да тренирам, но да тренирам качествено, а не да си губа времето в залата и да отбивам номера, че съм направила нещо. Нали, аз следвам и малко това, винаги си го припомням, че всеки един ден трябва да сме 1% по-добри. Трябва да имаш някаква градивност. Може да е малка, може да е едно въртене на техниката или на удара, но да има смисъл. Ние започнахме с олимпийската титла, но всъщност нека те върна малко по-назад във времето, когато започна да се занимаваш с карате. Кога беше това? Защо точно карате? Имал ли е друг спорт, който си искала да опиташ преди него или след него дори? 2009 година започнах да се занимавам с карате. Била съм на 9 години. И аз съм от Долна Митрополия, то е малко градче. Няма голям избор от към спортове. И избор, нали, въобще за нищо. Каквото има, това е. Аз преди това танцувах народни танци около 5-6 години. И общо взето обичах да се записвам на всичко, каквото има. Училищни и извънучилищни дейности. Във всичко. И всичко ми се, да бъда честна, всичко ми се отдаваше. Да, особено свързано с спорт. Бях така по-мъжкарана, играх с момчетата в футбол, баскетбол и винаги исках да побеждавам. Това беше задължително. Такива скандали съм дигала и губали и става страшно. Нали? Всичко е на живот и смърт. Няма място за загуби. Много тежко приемам загубите и дори и сега, но те са част от играта. И така един ден разбрах, че ще отварят група по карате в училището, което учих в физкултурния салон. Няма татамита, на дъски. Започнали сме на дъски и отидох. Даже първата тренировка закъснях, че бях на народни танци. Седнах само да гледам. Беше пълно с деца. И аз питах дали мога да се включа. Включих се и помня само едно мятане на ръце и крака. Ама какво правя? Нямаш идея. Смешно ти е само, защото мяташ нещо там. Те броят на японски. Ние и аз сме чули правилно, я не. Смеем се и беше супер забавно. Но
след първия месец от 40 деца останаха 15. Както всичко, нали? Интереса бързо се загуби, но ние продължихме. Дори нямахме протектори, ние нямахме възможност да си купим протектори. Дори се е случило да има месеци, в които майка ни да не може да плати таксата на месец за мен и за сестра ми, че ние тренирахме и двете. И се е случило нашата треньорка да ни плаща таксите вместо нас, за да може да продължим да тренираме. Имаше един период, в който искахме да се откажем, но майка ни каза, не, щом сте се захванали с нещо, ще го правите до край. И не ни позволи, което най-правилното решение. Да, абсолютно всички поздравяваме майка ти за това. Да. И една година по-късно, реално беше първото ми състезание. Разбира се, турнир в град Кнежа. Съвсем обикновен турнир, но аз спечелих златния медал и се чувствах най-добрата. Направо летях. И още си спомням усещането, как се чувстваш велик, такъв горд си със себе си, че си спечелил златен медал. По-хубав ли беше усещането за първия медал от усещането за олимпийския? Не, няма база за сравнение, не. И така продължих със състезанията и ми се отдаваше, защото в България печелех всяко състезание. Имам само една загуба в България и то няколко години след това. Насякъде ставах първа. 2 години след това вече започнах и отидох на Балканско първенство, нали, така по-голямо състезание, на което станах 5-та, но допадаше ми това, че печелех медали и виждах, че нещата се получават, ми харесваше, а и треньорката, която ни беше, Деница Панталева се казва, тя много ни мотивираше и ни даваше много такива съвети как да се храним. Тя беше ученичка още в спортното училище с профил карате и тя така ни зареби ние да отидем след това да учим в спортното училище. Реално 2 години по-късно аз влязох в спортното училище в Плевен и там вече нещата станаха доста сериозни, защото тренирах по 3 пъти на ден. И тогава ежедневието ми беше доста тежко. Ставах сутрин в 6 часа, хващам автобуса от Долна Митрополия, пътувам с автобуса, хода 30 минути пеша от автогарата Плевен горе до училището, часове, тренировка, пак часове, пак тренировка. Спим в съблекалнята между 2-та и 3-та тренировка, защото няма време да се прибирам до Долна Митрополия. Изчакваме да минат 2-3 часа или се разхождаме някъде. 3-та тренировка вечерта и веднага, даже си тръгвахме 10 минути преди да свърши тренировката, бързаме да стигнем до автогарата, да му фанем автобуса да се приберем вечерта в 9 часа. И това всичкото с сестра ми, двете заедно, двете бяхме. Баба ни или майка ни чакаха вечер късно след работа, пред залата и бързат и те надолу с нас към автобуса и всички заедно. И това всеки ден. Но това е едно доста динамично ежедневие за едно дете. Да, но като си дете не го усещаш толкова много и... Харесваше ти? Не ми е тежало. Наистина не ми е тежало. А имахме разнообразие, защото нали, освен тренировките през седмицата, през уикенда, повечето уикенди ние имахме състезания. Пътуваш на някъде, нали, нон-стоп е разнообразно и печелиш медали, загуби, разочарования. Нали, емоциите нон-стоп са нови и нови. Да. Отделно, аз и в училище бях отличничка. Даже бях една от най-добрите ученички в класа. Дори госпожата всеки път ние отиваме на състезание и аз се връщам след това с домашно. Тя, добре, кога успя го да напише това домашно? Аз съм казвала, като пътувахме в колата, значи имала съм време за всичко. Но въобще не ми е тежало. Може би защото ми е доставало удоволствие и някакси не съм го усещала. Сега, например, ако вляза в този ритъм, не знам как ще издържа. Може би няма да мога да издържа. Важно е, че каза, че си била и добра ученичка, т.е. ти не си занемарила учението заради каратето. Ами не, в никакъв случай даже не мога да кажа такова нещо. Аз обичах да уча, отдаваше ми се, в часовете слушах. Да, случвало ми се вече на по-напреднала възраст, случвало ми се след тренировки, защото ние след тренировка веднага отиваш на часове, да съм изморена, нали, да ти се спи, но пък това не ме е карало да пропускам часове или да не си върша нали, задачите и да не си пиша домашните.
всичко ми е доставало удоволствие това нещо и аз знам, че както е важно едното, така е важно и другото. Не може само да си тренираме тялото, трябва да си тренираме и главата. Разбира се, че е така, да. Сега вече мога да кажа, че единствено към 12-ти клас ми беше така, остана ми по-назаден план учението, защото вече влязох в олимпийския цикъл. И имах състезания буквално през 2 седмици, като едното е в Чили, другото е в Япония. И просто физически не можех да стигна до там, не че не съм имала желание. А сестра ти продължи ли с каратето, тъй като каза, че двете заедно сте започнали и тренирали? Тя е 2 години по-голяма от мене. И когато завърши училище, 2017 година, се отказа. Люби се. Заради любов, да. Опитвахме се да я да я задържим в спорта, но тя си беше решила твърдо. Аз си мисля, че може би моите успехи така, може би се я потискали и защото тя винаги е била близо до медалите. Но никога не се получаваше, нали, говоря за големи медали от европейски и световни първенства, но не се получаваше да вземе медал. И може би това я потисна и така я накара да се отдръпне от каратето, но отдаваше и се. И на нея също и се отдаваше. Аз даже дори твърдя, че ако тя беше останала в спорта, сега ще да е с медал от минимум от европейско първенство. А ние като състезатели бяхме много различни. Аз съм атакуващ и емоционален състезател, а тя е мислещ и чакащ. Все пак няма как да не те попитам какво точно открива в каратето, което те запали до такава степен, нали, че да го превърнеш и в свое основно занимание, нали, да вложиш толкова енергия, толкова ресурс, тъй като то не е само физическата част. Вие влагате и много психологически ресурс в това, което правите. Нямам отговор дори до ден днешен, защо точно карате. Не мисля, че самия спорт нещо по-специално съм усещала към него. Просто той се е появил. Просто такива са били обстоятелствата, защото аз винаги казвам, че е много важно в къде сме родени, в какви обстоятелства сме израснали, хората около нас кои са, защото ако не бяха отворили група по карате, нямаше да тренирам карате. Ако бяха отворили група по бокс, сигурно сега щях да съм боксьорка. Просто обстоятелствата са били такива. Живота ми с нищо преди това не е бил свързан с карате, дори с спорт не е бил свързан, защото в моето семейство никой не е някакъв бил добър спортист. Даже те нямат... Да, баба ми е тренирала лека атлетика, но не е имала някакви медали или нещо да се слави с това нещо, или да са ни бутали нашите родители към спорт. Даже от малка нашето семейство като цяло въобще не са съмешали в нашето развитие в спорта. Нито в народните танци, нито в каратето. Единственото, което са финансирали, нали, състезанията и са ни подкрепили в това, което правим. Но реално те не разбират от това нещо. И аз през годините, когато имам някакъв проблем или искам нещо да споделя, аз не го споделям с тях, аз го споделям с треньорите. Защото те няма да ме разберат семейството ми в това, което правя. И просто мисля, че е било момент и обстоятелство. Тоест едно щастливо стечение на обстоятелствата. Да, абсолютно да. Защото и аз това казвам, добре, също карате. Но аз мисля, че може би ще да ми се отдава и някой друг боен спорт. Просто такъв е бил момента. Това се е появил. Ще те отправя към една друга тема, именно начина на хранене на спортистите и какво влияние оказва той. Ти, да речем, спазваш ли конкретен режим на хранене? Да бъда честна, в тинейджърските години това ми беше най-големият проблем. Имах доста проблем с килограмите. Първо заради хормоните, нали, тинейджърските, но и второ храненето ми беше под всякаква критика. Ма наистина мога да си призная, че беше трагично и не разбирах това, че когато се храня правилно, ще имам повече енергия на тренировката. Въобще не го разбирах. И говореха ми, да, и треньори ми говореха, но да вмъкна, че допреди няколко години не бяхме толкова запознати. Нямахме толкова информация, поне в моята среда, в която съм била, нямахме информация как да се храним, с какво да се храним. Мислехме, че вафлите ще ни дадат енергия и се чувстваме добре. Нали, дори и психолог, ние не сме били запознати, че трябва да се работи с психолог. И нали, сега вече е много по-лесно достъпно всичко. Тогава не сме имали тази възможност. Да. И да, имах резултати в каратето, но си мисля, че ако знаех как да се храня, ако знаех как да се възстановявам, резултатите ми щяха, може би, да бъдат една идея по-добри.
С течение на времето, с течение на опита, който натрупах като състезател и като човек, така може би към 18-19 годишна възраст, започнах да разбирам, че трябва да си храня правилно, а и треньора, като ходихме по лагери, той така много буквално ми приготвяше храната на моменти и казваше, това ще ядеш, нали? Дори да не съм искала. Взел нещата в свои ръце. Да, имах само това пред мене и така доста ми помагаше от гледна точка на храненето. И аз нямах избор. И особено когато общо взето аз последните години се свалям килограми за моята категория, в която играя, защото нея се чувствам добре. И ако не съм на режим и не се храня правилно, няма да мога да си влеза в категорията. И се е случвало 1-2 състезания да не успявам да вляза в категорията и да не отида на състезанието. Но нали са казали, че трябва да се опариш, за да разбереш правилния път. Аз мисля, че просто така е трябвало да се случи. Сега вече, колкото по-голяма ставам и изряла, разбирам, че храненето дори е едно от най-важните неща. Дори да не кажа, че на моменти е по-важно от тренировките, защото аз сама по себе си го усещам. Примерно си казвам, искам да свалям килограми. Да, ама дори тренирам по 3 пъти на ден. А ако не се храня правилно, виждам, че не свалям, дори скачвам. И дори, нали, колко време ми е трябвало да разбера колко е важно храненето. След това и възстановяването, не само храненето, и възстановяването и хранителните добавки, които пиех, аз въобще не обичах да пия и треньора ми не така разбърква ми ги, приготвя ми всичко. Всичко е разтворено в чашите и вика, докато не го изпиеш, няма да отидем на тренировка. И аз не искам там, то ми се връща, аз пия. Просто не исках да ги пия тия неща и не разбирах, че трябва да го правя това нещо и се възстановявам. Мислех си, че мога така да си карам по 3 тренировки на ден и нищо странично. Но вече така мога да кажа, че съм по-зряла и разбирам, че това е от основно значение. 2022 година дойдох да живея в София и така покрай другите спортисти, покрай новите среди и новите ми запознанства, започнах да се храня и в Арнолд Фуд, защото е супер лесно просто да отидеш, всичко е готово, здравословно, не мислиш сега какво трябва да ям или как да си го приготвя, защото аз не мога да готвя, или кога ще го приготвя, или какво трябва да си купа. Просто влизаш, избираш си каквото ти се яде или каквото ти е в режима, нали, каквото сега все пак трябва да знаеш как да се храниш. Взимаш, нахранваш се за 15-20 минути и си готов. Много по-лесно, отколкото и много по-лесно достъпно, така да го кажем. Така е, да, улеснява нещата, особено на професионалните спортисти, но и не само. Но все пак имаш ли някакви хранителни изкушения, читване от режима, който спазваш? Стига треньора да не гледа сега. Да, имам проблем с сладкото, много обичам сладко. Но, когато спра да ям сладко, виждам как организма вече спира да го иска това нещо. И ти се яде, да. И спира ми се яде. Но хапнали един път, всичко се връща наново. Но за това пък нали, има и вече, както и нали, ще повторя, в Арнолд Фуд има доста изкушителни десертчета, които... Без добавена захар. Да, без захар, които са... за такива... Но отново трябва да внимаваме с сладкото, но за такива моменти, в които много ти се яде, са много приятни моменти. Нямам проблем с газирането, нямам проблем с хляба, но сладкото ми е слабостта. Може би като на всяка жена. Сега искам да те питам, защото при много спортисти, или хайде не много, но при някои спортисти се случва така, че достигнат ли най-високия връх в спорта, да речем като олимпийска титла, мотивацията спада. Дали при теб имаше такъв момент или напротив? При мен имаше такъв момент и той трябваше, мога да кажа, доста време. И то при мен беше още по-зле, защото стана ясно, че спорта ни вече няма да е олимпийски. Да. И от професионалист, нали, в работата си, изведнъж се чувствах като аматьор. Защото буквално от големия спорт излизаш от големия спорт. И да искаш, ти не можеш вече да се върнеш на това ниво. И наистина е различно, много различно.
Да, и световното първенство не е малък успех, не, но олимпийски и неолимпийски спорт е коренно голяма разликата и на мен това доста ми подейства върху мотивацията, защото знаех, че дори да искам втора олимпийска титла или втора олимпиада, нямам такава възможност. И доста време, може би около една година, така лутах се в мислите си, в демотивацията, търсех нещо да се хвана, да си намеря някаква мотивация. Дори и е много трудно след голямата цел да те радват малките неща. Аз отидох след олимпиадата, станах трета на световно и на следващата година, след няколко месеца след това, станах втора на европейско. Обаче не е същото. Аз отивам на финал на европейското и излизам от среща и казвам, не мога да се зарадвам, викам треньора ми, не е същото. Не мога да изпитам тая емоция, която изпитах на олимпиадата. И това доста време ми тежеше, много време ми тежеше. Сигурно около година и половина-две, аз се лутах в това. Търсих си. Да, тренирам. Тренирам на дисциплина, защото тя мотивацията е временна. Тя е 10 дни, 2 седмици. След това има време и на дисциплината. Дори в храненето е така. Да, мотивирана съм, сега ще се храна правилно, здравословно. Една седмица. Една седмица. И даже да не кажеш докато огладнея. Защото като огладнея, мотивацията изчезва. И това е, дисциплината е в основата на всичко, колкото и така банално да звучи. Но продължах да тренирам и си търсех някаква причина, търсех си някаква мотивация. И каква беше тази причина? Отидох на световното първенство 2023 година и загубих на финала. Отидох да стана световен шампион, нали? Но загубих на финала. И като ми остана това разочарование, тази травма. Тази травма, да, буквално е травма, остана вътре в мен и от тогава така завърна ми се желанието, мотивацията и си казах, трябва да стана световен шампион. Тази загуба, виж една загуба, как ми повлия. И в момента тази мисъл, още от 2023 октомври месец, тази мисъл ме мотивира и ме кара да тренирам всеки ден и да имам цел. Защото е много трудно да тренираш, когато нямаш цел. Аз отивам в залата и не знам за какво съм влязла в тази зала. За къде тренирам, за къде се готва, нали? Трябва винаги да имаме цел. Дори може да е малка. Мога да си поставя за цел след 2 седмици някой турнир или премиер лига. Но ти трябва да имаш цел. Малката цел постигаме, защото, нали, за да стигнем до голямата цел са много малки крачки, много малки цели. Да спечелиш този турнир, следващия, да станеш балкански шампион, да станеш европейски. При мен малко нещата се случиха в обратния ред. Олимпийска титла и след това другите. Всички останали, да. Да, но по-добре така. Така трябва да стане. Но разбирам, че световното първенство никак не е малка цел. И да станеш световен шампион е нещо голямо. И искам да постигна така всеки един връх, който мога в моя спорт. И виждам, че това е мотивация и за по-малките, защото те виждат, че щом аз мога, значи могат и те. И то е така. Щом аз мога, значи може всеки един да постигне това, което си е поставил за цел. Аз не съм нищо по-специално. 2 крака, 2 ръце. Тренирам заедно с отбора, с всички, които са в националния отбор, така че всичко е възможно, стига да си го поставим за цел и да искаме да го постигнем. Много хубаво звучи наистина всичко това, което казваш. Дано повече хора те гледат и се мотивират от това, което говориш, тъй като наистина си страхотна, не ти го казвам просто така, но наистина в тебе има много X-фактор, нека така да се изразя. Добре, тъй като каза, че лагерите ви се провеждат в Сърбия, тъй като там атмосферата е добра, в България имаме ли достатъчно добри условия за карате? Пътувала съм по много места, нали, по лагери, но най-накрая се позиционирах там. В България аз до 2020-2021 някъде, нали, до Олимпиадата, съм се тренирала в Плевен залата. Залата ни беше в доста критично състояние. И в Плевен залите са в доста критично състояние. Дори ходих на кондиционна подготовка в залата по лека атлетика в Плевен. И ние, нали, т.е. базикаме се, но като почнеш да тренираш не ти е смешно, защото ако навън е минус 2 градуса, в залата е минус 4-5. Винаги е по-студено от навън, винаги. И аз, нали,
обличам скиорското якие, шапката, ръкавиците и правя щанга. Нали? Страхотно за контузия. Страхотно за контузия. Но пък да чукна, нали, не съм имала някакви тежки контузии. И така съм тренирала. Но аз пък мисля, че не съм се оплаквала, не ми е тежало. И в залата по карате е било много студено. Общо взето залите са били, винаги, които съм тренирала, са били много студени. И това най-ужасното чувство, като се събуеш боснатата ми, то ти стръпна долу краката, върви, тренирай. Това са най-неприятните чувства за мен. Но пък това по никакъв начин не ме е спирало или не, аз няма да отида на тренировка, защото ми е студено или в залата е студено. Никога не е. Даже аз мисля, че пък тази среда ме е калявала и ме е правила силна и ме е изградила като спортист и като личност. Защото когато аз обичам да ми е трудно, защото това ме кара да съм гладна, да преодолявам нещо, да се боря с нещо. Нали? Всичко е борба в този живот. Извън спорта и в спорта всичко е борба. И когато не ми е лесно, не ми се случват лесно нещата, когато ми е трудно, когато се боря с някакви неща, после успеха е по-сладък. Защото реално успеха какво е? Или медала какво е? Медал е отиваш в състезанието, то е един миг. Печелиш медала, но на следващия ден, като излезеш от залата и от състезанието, нали, ти вече си никой. Трябва отново да се доказваш и отново влияш в залата и отново започва този процес, който е, нали, на подготовката. И реално, нали, преди Олимпиадата. Олимпиадата беше един ден за мен. А колко години преди това се готвя за нея? Много. 10 години аз съм в залата и трябва да намираме удоволствието в процеса. Да. Да ти доставя всеки ден удоволствие в това, което правиш и да те кара да се чувстваш щастлив. И мене тия сурови условия са ме държали гладна. Дори когато свалям килограми, аз затова и свалям килограми преди състезания, защото това ме държи ме така гладна, искам озверяла, искам да вече се бия, нали, да побеждавам. И нали, някои се оплакват, тя залата не ми е добре, ама ако имаш всичко и залата ми е топла и всичко ми е наготово, откъде ще аз се отпусна, се чувствам няма да е също за мен. И аз виждам, че повечето спортисти, които успяват и печелят големи медали, те се развиват в същата среда. Така е, да, аз съм слушала много родни спортисти, които имат големи успехи, да речем като една Румяна Нейкова, която също беше разказала, че гребната база, в която тренира, е била в ужасяващо състояние и въпреки това златен олимпийски медал. Да, не казвам, че е правилно и трябва да тренираме. Се, че не е правилно условия. И не поощряваме подобни практики. Да, но аз го приемам от гледам го от положителната гледна точка, какво мога да извлека от тези условия. Да, просто като че ли много по-мобилизиращо действа на самия спортист, когато трябва да преодолява и условията. Нямаш време да се отпуснеш. Да. Ето, нямаш време да се отпуснеш и всичко е една битка и една борба. В Сърбия има хубава зала, но за мен е едно и също. Дали ще е хубава, лоша. Важното е да има с кой да тренираш. Важното е да имаш добър треньор, който да те тренира по правилния начин. Но аз също така мисля на тази тема, че каквото и да тренираш, ако вярваш, че е правилно, ти самия вярваш и треньора вярва, няма грешни неща. Аз мисля, че всички по света тренираме едно и също карате. Надали ние ще измислим нещо по-вау или нещо ново, нито пък във Франция ще измислят нещо вау и по-ново. Всички тренираме горе-долу по един и същи начин, нали? Техниката е най-съща, тактиките са едни и същи. Въпросът е да вярваш в това, което правиш. Мислиш ли, че каратето може да се върне като олимпийски спорт? Не. Наистина не. Може би след 20 години. Но следващите 10 години не. Просто не виждам коя държава би го върнала. Като имам в предвид, нали, къде ще бъдат следващите олимпиади. Да. В тези държави, в Америка няма да изберат каратето, Австралия, там няма добро карате, няма да го изберат, 32-та, нали? 36-та даже не знам къде е. И то всъщност след като във Франция, които имаха олимпийски шампион в каратето при мъжете, да, не го избраха? Какво да очакваме? Знаеш ли? Не знам. Аз се радвам, нали, да се върне, защото пък, както се казва, може пък от другата страна да бъда като треньор. Да, може би, не знам. Може пък от другата страна да го преживея.
и да имам възможност, но като развитие за самия спорт ще е много по-добре да бъдем олимпийски. Какво предстои за теб от тук насетне в скорошно бъдеще? Съвсем скоро ще имам премиер лига в Китай и аз нямам медал от нито една премиер лига, вече 5 години играя целта по тях. И е супер странно, защото имам няколко медала от европейско, имам от световно 3 медала, но нямам от премиер лиги. И аз си го обяснявам на факта, че просто когато отида на европейско и на световно, за мен там всичко е на живот и смърт. Нали? Няма крачка назад. Докато на тези премиер лиги, на турнирите, по-така приемам нещата, лежерно, може би. И аз съм казала също, че има спортисти за олимпиади, има си спортисти за европейски, за световни първенства, има си спортисти за турнири, има си спортисти за тренировки. Защото някои са много добри в залата, но като излезат на състезание, не се получават нещата. Така че времето съвсем бързо минава. Май месец има европейско първенство и ще преследвам европейска титла, която, нали, медал от европейското ще ми донесе място и за световното първенство, защото то вече ни е с квалификации. Да. И аз за това ходя и на тези премиер лиги, за да трупам точки, за да успея да се класирам за световното първенство. Реално участието ми на световното първенство още не е сигурно. Тепърва се боря за него. Добре. И не е лошо, нали, да взема един медал от премиер лига, защото нямам такъв. Нямаш, това е целта, стискаме ти палци. Да, благодаря. И най-вече ще се фокусирам върху европейското първенство и световното първенство през ноември месец. Също така бих искала да добавя, което на мен аз често си повтарям и го казвам на децата, казвам го на хората, които се интересуват от спорт, че е много важно да правим всичко като шампиони. Не само когато спечелим медала да сме шампиони, трябва всичко да го правим. Да се храним като шампиони, да спим като шампиони, да тренираме като шампиони. Дори по улицата, като ходиш, да ходиш като шампион. Не може да нямаш самочувствие и да си се свил и да си се потиснал и в същото време да искаш да спечелиш голям медал. Трябва всичко да го правим като шампиони, дори и да се лишаваме, нали, като шампиони, за да постигнем това, което искаме. Добре, много ти благодаря. Сега имаме една блиц анкета или. Да видим ти какво ще отговориш. Вече имаме предимство в някои от отговорите. Да видим ти къде ще се позиционираш. Ти каза вече някои от отговорите, но нека все пак ги преповторим. Тренировка сутрин или тренировка вечер? Вечер. Групови или индивидуални? Индивидуални. Кардио навън или кардио в зала? Навън. Сауна или масаж? Масаж. Книга или филм? Филм. Яйца или обесени ядки за закуска? Яйца. Тренировка с тежести или със собствено тегло? Със собствено тегло. Пиле или риба? Риба. Сладко или солено? Сладко. Добре. Благодаря ти много за това участие.